Рождество е благодат, в която Спасителят ни се роди. Рождество е празнична магия, влезнала да ни направи по-добри. Рождество е, нека бъдем заедно с вълшебно бели светлини. В тази свята нощ да просим милост, Бог да ни дари с мирни дни. Добър вечер, мили гости! Добре дошли на нашия детски рождествен концерт. Вече няколко години организираме такъв концерт, което се превърна в традиция, която ни радва всяка година покрай най-светлия християнски празник Рождество Христово. Тази вечер ще може да се насладите на истинска палитра от таланти. Ще има песни, рождествени сценки и музикални произведения на известни композитори. Всички изпълнения ще бъдат изпълнени от деца, като част от тях са ученици от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Тази вечер всички тези деца ще свирят и пеят, за да покажат уникалните таланти, с които Бог ги е дарил, но и не само. С този концерт децата имат още една, но много по-благородна цел – да подпомогнат благотворителната кауза на концерта. Сега ще поканя Карола, която ще ни представи благотворителната кауза. Добър вечер, уважаеми присъстващи! Както чухте, това вече е традиция за дечицата и за църквата на адвентистите от седмия ден във Варна. Тази година каузата е за деца, които се нуждаят, и ще ви кажа от какво. Всеки човек по принцип, по създание, има нужда да канализира по някакъв начин вътрешната си потребност от това да направи добро, да зарадва някого. Моля да покажете. Това са някои от дечицата, които се нуждаят от нашата подкрепа. Първата снимка – Иван на 10 години. Това момченце е с епилепсия и с синдром на Даун. Обстановката, в която живее, също е изключително неблагоприятна. В две малки помещения са повече от необходимото хора. И деца, и възрастни. Още повече, че това помещение се нуждае и от ремонт, а при тези допълнителни утежняващи обстоятелства се сещате колко трудно е това. Васил на 6 години. Красимир, Иван. Това прекрасно момиченце е с умствени проблеми, с умствена изостаналост. Но въпреки всичко посещава училище и се грижи за малката си сестричка. Представяме ви още общо 6 дечица. Общо 6 дечица, някои от които видимо нямат проблеми, но са с потребността от ресурсни учители. Повечето от вас знаят какво означава това. Ние бихме могли да ги подпомогнем не само материално. Ние можем да ги подпомогнем и духовно. И когато това всичко се канализира, можем наистина да бъдем полезни за тяхното развитие, за относителното спокойствие в тяхните семейства и за цялостното развитие. Благодаря ви за това, че сте тук. Благодаря ви за това, че участвате в тази прекрасна кауза. И ви желая една хубава вечер с прекрасната музика, която ще чуете. Едни благословени празници и да не забравяме, че радостта може да бъде за всички, а ние можем да бъдем съпричастни с всички. В началото на нашия концерт бих искала да поканя един очарователен дует цигулки – Архинора и Емили. Те ще ни свирят Тиха нощ, свята нощ.
отново това прекрасно произведение, но този път моля всички заедно да пеем песента "Тиха нощ, свята нощ". На екрана ще виждате текста на песента. Каня също Дамянка Димитрова, която ще акомпанира на пианото. Добър вечер, Гавриил, Анжелика и Херовим. Добър вечер, сър! Ангели, готови ли сте за следващата задача? Да, Господи, готови сме и чакаме с нетърпение. Чудесно! Следващата задача, която имам за вас, е точно за теб, Гавриил. Искам да откриеш млада жена на име Мария в Назарет и да й кажеш, че става майка. Не звучи трудно. Ще стане малко неловко, защото тя все още не е омъжена, а и приятелят ти, Йосиф, не е бащата. Уау, сигурно ще бъде много трудна задача. Може би Херовим и аз трябва да отидем с Гавриил и да се уверим, че всичко върви по план. Не, мисля, че Гавриил ще се справи чудесно. Между другото, ще имам нужда от някой от вас, който да посети приятелят Йосиф. Има ли доброволец? Аз ще свърша това. Благодаря ти, Анжелика. Добре, ангели, тръгвайте!
Сега сме в Назарет, град Галилея, където живеят Мария и Йосиф. Мария, еврейска девойка, сгодена за мъж на име Йосиф, е в своя дом, когато ангел Гавриил и се явява. Здравей, Мария! Бог е с теб! Как влезе от дома? Вратата беше заключена. О, имам си начин. Аз съм Гавриил, един от Божиите ангели. Какво правиш тук? Бог ме изпраща. Не се страхувай. Скоро ще родиш син и ще го наречеш Исус. Ще бъде велик и ще го наричат син на Всевишния. Но как е възможно? Дори не съм омъжена още, девица съм. Мария, Божия дух ще те посети и ще направи това чудо. Вярваш ли в това? Ами, имам пълно доверие на Бог, така че вярвам, че това ще се случи. Но как да обясня това на моя годеник Йосиф? Не се тревожи. Партньорката ми Анжелика ще се оправи с него. Минали са вече няколко месеца, откакто ангел Гавриил донесе на Мария веста, че ще зачене бебе. И то не какво да е бебе, а спасителя на света. Сега ще се пренесем в работилницата на Йосиф, за да станем свидетели на още една чудна среща. Не знам какво да правя. Може би е по-добре да не се женя за Мария. Хората говорят с грамотни, защото Мария чака дете, а аз не съм бащата. Толкова съм изморена от това. Йосифе, сине Давидов. Сънувам ли? Не се страхувай да се ожени за Мария. Бебето, което носи, е от Светия Дух. Ще наречете бебето Исус, защото ще спасява хората от греховете им. Хей, никакво щипане! Аз съм постър пратеник. Ще се изпълни това, което Бог е казал. Мария ще роди син и ще го нарече Емануил, което значи Бог с нас. Не сънувам. Ти си истинска. Ти си... Това е Божия... Ако това е Божия план, тогава искам и аз да участвам. Йохан Себастиан Бах е немски композитор и клавирен майстор. Признат за един от най-великите композитори в световната музикална история. Той е най-видният представител на музикалната фамилия Бах и един от най-известните музиканти от барока. До днес са оцелели над 1000 негови произведения. Следващият ни изпълнител тази вечер е Ивайла Късова. Тя ще изпълни произведението Алеманда, което е Йохан Себастиан Бах пише за цигулка като солов инструмент.
Андалузски романс е част от колекцията Испански танци, пиеси за цигулки и пиано от испанския виртуозен циркулар и композитор Пабло де Сарасате. Нека чуем сега Андалузски романс, изпълняван от Нели Златева.
класическа музика е свързана с създаването на сюити върху народни песни, като един от известните български композитори е Парашкев Хаджиев. Сега ще чуем песен от сюита за цигулка на Парашкев Хаджиев. Изпълнява Йоана Караславова. Витлеем – едно малко еврейско градче, но със забележителна история. Още преди раждането на Исус в Библията е пророкувано за това, че в градчето ще се роди владетел в Израел, чийто произход е от начало, от вечността. Каня сега децата от църквата на адвентистите от седмия ден, които ще изпълнят песента с децата на Витлеем. На пианото акомпанира Дамянка Димитрова.
Йоханес Брамс е немски композитор, пианист и диригент, един от водещите представители на романтизма в музиката. Едва на 20 години Йоханес Брамс решава да се посвети на музиката, като се издържа със свирене в гостилници и танцови локали. През 1853 година прочутият унгарски цигулар Еде Ремини го кани да му партнира на пианото в голямото си турне. Така Брамс се запознава с богатия унгарски фолклор, откъдето идват и така любимите на много хора унгарски танци. Нека чуем произведението «Унгарски танц» от Емили Бруник.
ангели, Бог е. Добър вечер, ангели! Добър вечер, сър! Добре свършена работа, Гавриел и Анжелика. Успешно завършихте мисията. Мария и Йосиф се ожениха и потеглиха към Витлеем, за да се роди бебето. Сега имам нова задача за вас, ангели. Страхотно, сър. Какво искате да направим? Искам да излезете по полетата и да намерите овчарите, които се грижат за овцете, и да ми кажете за успешната ви мисия. Овчари, защо на тях? Защо не на продавача в магазина или на градските управители? Ангели, знаете, че си имам причини. Овчарите са обикновени, тежко работещи хора, които са чакали точно толкова, колкото и хората, които споменахте. Сега на работа, ангели. Добре, Господи! Докато ангелите отиват по овчарите, знаете ли къде ще надникнем? В селски обор, къде ще се случи нещо велико тази нощ. Кога ще ни нахрани ханджия да умирам от глад? И аз съм вече много гладна. Хей, приятели, имаме си компания. Кой е това? Един мъж и една жена на магаре. Тази нощ ще си прекараме интересно. Спрете да говорите, виждате ли ги? Те отидоха до вратата на съмфреницата и там ги отпратиха да се вървят. Чакайте! Ханджията ги вътнаха. Събразете тишина. О, вижте! Тя ще си има бебе! Какво ли ще се случи? Не знам, но ми се струва, че нещо велико се случва тази нощ. С нощта, когато се роди бебето Исус, близо край Витлеем, няколко овчари стояха на нощна стража около овцете си. Изведнъж ярка светлина огря цялото небе. Какво става? Какво е това? Ангели, истина ли е това? Не се страхувайте, изпратени сме от Бог. Носим ви добра новина за велика вест, която ще дойде за всеки един човек. В Витлеем града се роди Спасител за вас, Исус Христос. Ние сме чували, че това ще се случи. Знаем, че ще го намерим във Витлеем, нали така? Точно така, но помнете, ще го намерите да лежи в ясла, увит пелени. Да не губим време тогава. Хайде да отиваме да се поклоним на Спасителя. Слава на Бог в висините, а на земята мир между човеците. След тази неочаквана среща, овчарите оставиха всичко и веднага тръгнаха към Витлеем, за да търсят къде се е родил бебето Исус. Произведението Раздява е един от първите ноктюрни в руската музика,
написано от Глинка през 1839 година за пиано. То е пропито с елегични настроения и уникална мелодичност. Нека го чуем в изпълнение на Николай Гавраилов. Следващият ни изпълнител, Емануела Любомирова, ще ни изпълни на пиано етюд от Александър Гедике и Унруе от Фридрих Бюркмюлер.
Дойде момента, в който можем да подкрепим благотворителната кауза, която ви беше представена в началото на концерта. За целта, отстрани на редовете ще бъдат пуснати турбички, в които ще може да сложите вашите дарения. Моля, предавайте плика на този, който седи до вас, за да може да се движи по реда, докато стигне до края му. В края на концерта ще бъде обявена сумата събрани средства. Който проговорих, знаех, че ще стана музикант. Са думи на маестро Карл Бьон, един от най-амбициозните и авторитетни диригенти на 20 век, наричан още патриарх на хармонията. Той е и автор на следващото красиво произведение – Интродукция и полонез, изпълнява на цигулка Ахинора Маргаритова.
Франц Шуман се нарежда сред най-ярките представители на музикалния романтизъм на 19 век. Критиците го определят като един от гениалните наследници на Моцарт, Бетовен и Шуберт. Давид Цонев ще изпълни на пиано "Смелият ездач" от Шуман. Слушайте, Бог е. Здравейте, ангели! Здравей, Господи! Добра работа при овчарите. Този път обаче имам необичайна мисия за вас. Имам нужда да работите под прикритие. Под прикритие! Да, ще се дегизирате като звезда. Избрал съм едни специални хора, които ще търсят бебето Исус. Вие, ангели, ще бъдете знака, който води пътя им. Мислите ли, ще се справите? Разбира се, Господи! Тръгваме! И стана така, трима Божии избраници, трима мъдреци бяха тръгнали към Витлеем, за да намерят бебето Исус. Мъжите пътуваха с дни, когато забелязаха особено ярка звезда. Погледни към небето. Птичка ли е или самолет? Не, погледи, одази ярка звезда, изглежда не вика. Хайде, да я последваме. И така тримата мъдреци, водени от звездата, се отправиха към Витлеем.
тук, в скромната ясла, където тази нощ се случи нещо велико. Това ли е? Това ли е? Това ли е? Да, това е Исус. Спасителя на света. Нека се поклоним. Сега е времето да обявим събраната сума, в която участвате всички вие със своите цели. Между нас е и кмета на село Любен Каравелово, господин Димитров. В помощ на децата от селото бяха събрани 1294 лева и 85 стотинки. Благодарим ви за щедростта, за добрите ви сърца и за това, че заедно можем да помогнем на тези деца. В края на нашия концерт ще чуем две много известни произведения – Jingle Bells и Joy to the World. Каня Ахинора Маргаритова и Емили Бруник, които ще ги изпълнят на цигулки.
края на нашия рождествен концерт, след тази прекрасна музикална интродукция, нека да завършим с песента "Радвайте се, Исус дойде". Моля всички да се изправим и да пеем заедно за прослава на Бог. Текстът на песента ще бъде показан на екрана. А сега каня всички участници да дойдат тук отпред на амвона, защото сме им приготвили подаръци. Hehehe